Топ 10 малки породи кучета и техните характери. Чихуахуа. Интересни факти за Чихуахуа 1. Най-малката порода кучета в света, чихуахуата, са едни от най-малките кучета. Тежат между 1,5 кг и 3 кг и често се считат за джобни кучета. Втори. Произход от Мексико. Името идва от щата Чиуауа в Мексико, където тази порода е била отглеждана още преди векове. Смята се, че те са потомци на древната порода течичи, която е била любима на ацтеките. Трето. Дълъг живот. Чихуахуата са изключително дълголетни кучета. Средната им продължителност на живота е 14 до 18 години. Четвърти. Лоялни и привързани. Те се прикрепят силно към собственика си и често избират един любим човек в семейството. Пети. Голям характер в малко тяло. Въпреки малките си размери, чихуахуата са смели, уверени и често се държат като големи кучета в малка опаковка. 6. Склонност към студ. Малкият им размер ги прави чувствителни към студено време, затова често им трябва топло облекло при разходка през зимата. 7. Интелигентни и наблюдателни чихуахуата лесно се обучават, обичат да изучават околната среда и често наблюдават всичко, което се случва в дома. 8. Говорливи и комуникативни. Те имат склонност да лаят при непознати или необичайни ситуации, което ги прави добри, малки пазачи. Характер и поведение. Лоялност. Чихуахуата са изключително привързани към своите стопани и обичат да бъдат близо до тях. Социализация. Могат да бъдат резервирани към непознати, затова ранната социализация е важна. Активност. Въпреки малките си размери, те са енергични и обичат игри и кратки разходки. Смелост и настойчивост. Често проявяват увереност, която надхвърля техния ръст. Интелигентност. Лесно научават трикове, но понякога могат да бъдат упорити. Чувствителност. Те усещат емоциите на стопанина и реагират на настроението му. Любов към комфорта. Обичат меките легла, топли места и компанията на човека. Померан, шпиц. Интересни факти за Померан 1. Миниатюрна версия на шпиц, помераните са най-малките представители от семейството на шпицовете, което включва и големи породи, като самоед и хъски. Втори. Кралско куче, кралица Виктория от Англия, е популяризирала породата през 19 век, като е притежавала няколко померана. Трета. Малки, но дълголетни, средната им продължителност на живота е 12 до 16 години, което ги прави една от по-дълго живеещите породи. Четвърта богата козина, те имат двойна козина, мека подложка и пухкави външни косми, които изискват редовно ресане. Пети малък пазач, въпреки малките си размери, са известни с това, че лаят силно и предупреждават за непознати. Шеста. Широка палитра от цветове. Срещат се в над 20 различни цветови вариации, от класическо оранжево до черно, бяло, кремаво и дори синьо мерле. Седми участници в известни събития, две померанчета са сред малкото кучета, оцелели при потъването на Титаник през 1912 година. Осми. Обичат да бъдат център на вниманието. Те са истински малки звезди, които се чувстват прекрасно, когато хората ги забелязват и хвалят. Характер и поведение енергични и игриви. Помераните обожават игри и често носят весело настроение вкъщи. Интелигентни, лесно се учат на команди и трикове, но понякога могат да бъдат и натливи. Смели и уверени, не осъзнават колко са малки и често се държат като големи кучета. Привързани, те изграждат силна връзка със своето семейство и обичат да са близо до стопаните си. Пазачи по душа, лаят при всеки шум или непознат, което ги прави отлични алармени системи. Социални, но внимателни. Могат да са резервирани с непознати, но с добра социализация се разбират чудесно и с хора, и с други животни. Чувствителни, улавят настроението на стопанина и често се настройват според емоциите му. Йоркширски териер. Интересни факти за йоркширски териер 1. Произход от Англия, породата възниква през 19 век
в графство Йоркшир, където е била използвана за лов на плъхове в текстилни фабрики и мини. Втори мини – куче с дълга история. Въпреки малките си размери, йорките имат наследство на работни кучета и смелостта им е впечатляваща. Трета. Козина като човешка коса, йоркширският териер няма стандартна козина, а косъм, който прилича на човешки, мек, фин и растящ непрекъснато. Това ги прави по-подходящи за хора с алергии. Четвърти мини размери. Обикновено тежат между 2 и 3 кг, но в себе си носят характер на истински пазачи. 5. Шампиони по дълголетие, йорките живеят средно от 13 до 16 години, а някои дори над 17. 6. Звезди на сцена и екран често се срещат като любимци на известни личности и в киното заради своя чар и излъчване. 7. Малки авантюристи, йоркитата обичат да изследват и да са в центъра на събитията. 8. Смелост без граници. Въпреки размера си, често се изправят без страх срещу по-големи кучета. 9. Лесно обучаеми, но и натливи. Интелигентни са, но понякога проявяват упоритост, което изисква търпение при обучение. 10. Обичат компания. Йоркширските териери не понасят добре самотата и предпочитат да са близо до стопанина си. Характер и поведение. Енергични и любопитни. Малки изследователи, винаги готови за игра или приключение. Смели и защитни, йорките са известни с това, че ще лаят, за да защитят дома си, независимо от размерите на противника. Интелигентни и бързо учещи могат да научат много команди и трикове, особено с положително обучение. Игриви и весели, обичат да са център на вниманието и да развеселяват стопаните си. Привързани и нежни, изключително обичливи, те създават силна връзка с семейството си. Силна личност. Въпреки миниатюрния си ръст, имат характер на коня голямо куче, често упорити и независими. Чувствителни към емоции, йоркитата усещат настроението на стопанина си и реагират на неговите чувства. Малтийска болонка. Интересни факти за малтийска болонка 1. Древен произход, малтийската болонка е една от най-старите породи кучета, позната още от античността. Смята се, че е съществувала преди повече от 2000 години. Втори аристократично куче, в миналото е била любимец на крале, кралици и благородници, особено във Франция и Италия. Трета. Миниатюрни размери. Обикновено тежат между 2 и 4 кг и са лесни за носене и отглеждане дори в малко жилище. Четвърта. Бяла коприна. Тяхната козина е дълга, мека и чисто бяла, често сравнявана с коприна. Пета хипоалергенна порода, малтийските болонки почти не пускат косми, което ги прави подходящи за хора с алергии. Шести. Дълголетници. Живеят средно 12 до 15 години, а при добра грижа дори повече. Седми. Природни актьори, те обичат да бъдат в центъра на вниманието и лесно печелят сърцата на хората със своя чар. Осми. Компаньони в изкуството, малтийските болонки често присъстват в картини и литература още от Ренесанса. Девети. Силна привързаност, това е типично куче-компаньон, което обожава човешката компания. Десети. Малки, но смели. Въпреки нежния си външен вид, те са смели и уверени. Характер и поведение. Нежни и любвеобилни, обичат вниманието и ласките, силно се привързват към своите стопани. Интелигентни, бързо научават команди и се справят добре с обучение чрез похвали и награди. Игриви, винаги са готови за игра, независимо от възрастта си. Социални, разбират се добре с други кучета и домашни любимци, особено ако са социализирани от малки. Чувствителни, усещат емоциите на стопанина си и често реагират на тях. Обичат комфорта. Малтийските болонки предпочитат меко легло, уют и топла среда. Пазачи в малко тяло, склонни са да лаят, когато усетят непознат или странен шум. Пекинес. Интересни факти за пекинес 1. Императорско куче. Пекинезът е свещено куче в древен Китай и дълго време е бил достъпен само за императорското семейство. Втори символ на кураж.
Китайците вярвали, че пекинезът е въплъщение на лъва, символ на смелост и защита. Трета древна порода съществува повече от 2000 години. Смята се за една от най-старите породи кучета. Четвърти. Малки, но с тежест, въпреки миниатюрния си ръст, с компактно и солидно телосложение. Пети. Ходят като аристократи. Пекинезите имат характерна походка – бавна, горда и царствена. Шеста богата козина, те имат дълга, гъста козина, която наподобява гривата на лъв. Седми. Оцелели от Титаник, едно пекинезче е сред кучетата, оцелели при потъването на Титаник през 1912 година. Осми. Обичани по света. Когато Западът ги открива през 19 век, пекинезите бързо стават мода сред европейската аристокрация. Девети. Малки пазачи, те не се колебаят да лаят и предупреждават за непознати. Десети. Дълголетници. Живеят средно 12 до 15 години, ако получават добра грижа. Характер и поведение. Независими. Пекинезите обичат внимание, но имат силно чувство за самостоятелност. Горди и уверени, често се държат като малки крале и изискват уважение. Привързани към семейството, създават силна връзка с стопаните си и са верни кучета-компаньони. Нежни, но предпазливи. Внимателни към непознати, но изключително нежни с близките си. Смели, въпреки малкия си размер, не се страхуват да се изправят срещу по-големи кучета. Игриви, но спокойни. Обичат играта, но също така ценят и времето за почивка. Чувствителни, усещат емоциите на стопанина и често отразяват неговото настроение. Шицу – интересни факти за Шицу 1. Лъвското куче, името Шицу на китайски означава малък лъв, защото породата е била създадена да прилича на свещените лъвове от будистката митология. Второ императорско минало, Шицу са били любими кучета на китайските императори и дълго време не са напускали стените на двореца. Трета. Древен произход, породата съществува повече от 1000 години и е кръстоска между пекинез и тибетски лхаса апсо. Четвърта луксозна козина, имат дълга, права и копринена козина, която често изисква специална грижа и ресане. Пети. Обожават компанията. Създадени са за кучета компаньони и затова най-голямото им щастие е да бъдат близо до хората. Шести звезди на изложби, благодарение на своята козина и чар, Шицу често печелят състезания по красота. Седми. Приспособими, чувстват се добре както в апартамент, така и в къща с двор. Осми. Дълголетници, средната продължителност на живота им е 12 до 16 години. Девети. Популярни в кино и поп-култура. Шицу често са показвани като изискани, сладки кучета в сериали и филми. Десети. Необичайна походка. Те имат горда, леко трептяща походка, която им придава царствено излъчване. Характер и поведение. Привързани и любвеобилни, Шицу са много нежни и обичат да са в прегръдките на стопанина си. Спокойни и търпеливи. Те са по-малко шумни от други дребни породи и имат балансиран темперамент. Социални. Разбират се добре както с деца, така и с други домашни любимци. Игриви и весели, винаги готови да развеселят дома с енергия и чар. Интелигентни, но леко упорити. Лесно учат, но понякога проявяват собствено мнение и независимост. Малки пазачи могат да лаят, когато усетят непознати, макар че не са агресивни. Чувствителни към обич, искат внимание и не понасят да бъдат игнорирани или оставяни сами за дълго време. Джак Ръсел Териер. Интересни факти за Джак Ръсел Териер 1. Произход. Породата е създадена в Англия през 19 век от пастор Джон Джак Ръсел за лов на лисици. Втори. Малки, но силни. Въпреки че тежат само около 5 до 8 кг, те имат изключително мускулесто и енергично тяло. Трето. Невероятни скачачи. Джак Ръселите могат да скачат до 5 пъти височината на тялото си. Четвърти. Кинозвезди. Популярни са от филми и сериали. Най-известен е кучето Майло от филма The Mask. Пети. Работохолици по природа.
Те са отгледани да работят дълги часове по време на лов и имат безкрайна енергия. 6. Разнообразна козина. Може да бъде гладка, груба или смесена. Broken coat. 7. Много шум за малко куче. Склонни са да лаят често, защото са пазачи по душа. 8. Дълголетници живеят средно от 13 до 16 години, а някои дори повече. 9. Малки изследователи. Те обичат да копаят, да търсят и да изследват всичко около себе си. 10. Обожавани от спортисти, благодарение на издръжливостта и активността си, често са кучета компаньони за активни хора. Характер и поведение. Енергични и игриви. Те са буквално буря от енергия и се нуждаят от много движение и игри. Интелигентни и хитри. Много бързо схващат команди, но могат да бъдат и доста изобретателни в пакостите. Смели и решителни. Не се страхуват от по-големи кучета или предизвикателства. Независими. Често проявяват собствено мнение и не винаги слушат веднага. Привързани, изключително обичат семейството си и са верни приятели. Пазачи. Макар да са малки, ще предупреждават слай за всеки непознат. Подходящи за активни хора, те не са кучета за лежане на дивана, а за спорт, дълги разходки и игри на открито. Папийон. Интересни факти за папийон 1. Името папийон на френски означава пеперуда заради характерните големи уши, които наподобяват криле. Втората древна порода изобразявани са още в картини от 16 век, включително от художници като Рубенс и Тициан. Трета кралска компания били са любимци на европейски кралици и аристократки, включително Мария Антуанета. 4. Изключителен интелект. Папийон е сред топ 10 най-умни породи кучета в света. 5. Дълголетници живеят от 14 до 16 години, а често и повече. 6. Уши или без уши има два вида: опапильон с стърчащи уши като пеперуда, офален с падащи уши, наподобяващи молец. 7. Леки като перце, тежат едва от 2 до 5 кг, но са изключително пъргави и енергични. 8 звезди в спорта, въпреки малките размери, те са страхотни в аджилити и кучешки спортове. 9. Кучета актьори появяват се във филми и телевизия благодарение на своя чар и лесна обучаемост. 10. Невероятни скачачи могат да скачат изненадващо високо за ръста си. Характер и поведение. Интелигентни и любознателни, бързо схващат команди и обичат умствени игри. Привързани и нежни, силно се свързват с стопанина си, обичат да бъдат в центъра на вниманието. Социални, обичат хора и често се разбират добре с други кучета. Смели, въпреки малкия си размер, не се страхуват да пазят територията си. Енергични, имат нужда от разходки и игри, за да изразходват енергията си. Аристократични, грациозни и елегантни в движенията си, сякаш винаги дефилират. Малки пазачи, бдителни са и ще предупредят, ако наблизо има непознати. Мопс. Интересни факти за мопса 1. Древна порода, мопсовете произхождат от Китай и са съществували още преди повече от 2000 години. 2. Императорски любимци, били са свещени кучета в Китай и са живели в разкош в императорските дворци. 3. Мопс означава гримаса. Името идва от латинската дума маппа, гримаса, заради характерното им набраздено лице. 4. Емблема на тайно общество, през 18 век в Европа има тайно общество, наречено Орденът на Мопса, което използвало породата като символ на вярност. 5. Знаменитости. Известни личности, като кралица Виктория, Наполеон Бонапарт и дори модни и филмови звезди днес са били съпочитатели на мопсовете. 6. Многоцветни, най-често срещани са бежовите с черна маска и черните, но се срещат и сребристи и кайсиеви нюанси. 7. Носът им създава особен звук. Мопсовете често хъркат или сумтят заради късата си муцуна. 8. Кучета клоуни, известни с това, че обичат да забавляват стопаните си. 9. Дълголетници,
Въпреки някои здравословни предразположености, живеят средно 12 до 15 години. 10. Лапичките им носят щастие. В китайската култура се е вярвало, че мопсът е символ на късмет и благополучие. Характер и поведение. Весели и игриви, обичат да са център на вниманието и често правят смешки. Привързани, изключително обичат хората си и следват стопанина навсякъде. Спокойни и адаптивни, не са прекалено енергични, което ги прави чудесни за живот в апартамент. Социални, разбират се добре, както с хора, така и с други животни. Търпеливи, подходящи са и за семейства с деца. Чувствителни, усещат настроенията на стопанина и реагират с обич. Малки пазачи, макар и да не са бойни кучета, лаят, когато има непознати. Италиански грейхаунд. Интересни факти за италианския грейхаунд 1. Древен произход. Породата е съществувала още преди повече от 2000 години и е била любимец в Древен Рим и Египет. Втора аристократична връзка. Били са предпочитани от европейски благородници и кралски особи, притежавани от Мария Медичи, Екатерина Велика и кралица Виктория. Трета. Миниатюрен хрътковиден вид, въпреки че изглеждат като умалено копие на грейхаунда, те са отделна и уникална порода. Четвърти. Най-малките хрътки тежат едва 3 до 5 кг, което ги прави най-дребните представители на групата. Пети. Елегантни модели, с фините си и изящни линии, често се появяват в изкуството, от картини на Ренесанса до модерни фотографии. Шести. Изключителни бегачи, могат да развиват висока скорост заради дългите си крака и стройно тяло. Седми. Стодолюбиви, нямат подкосъм и лесно мръзнат, затова често им се слагат дрежки през зимата. Осми. Дълголетници, живеят от 13 до 15 години, а някои достигат и 17+. Девети. Любители на мекото, известни с това, че обичат да се сгушват в одеяла и на дивани. Десети. Нежни кучета музи. Италианските грейхаунди са били изобразявани в творби на Пикасо и Джакомети. Характер и поведение. Нежни и чувствителни, силно се привързват към стопанина и обичат близостта. Изящни и грациозни, движенията им са плавни и аристократични. Интелигентни, лесно се обучават, но могат да бъдат и малко своенравни. Енергични, но деликатни, обичат бързи спринтове навън, но вкъщи са спокойни и обичат да си почиват. Топлолюбиви, търсят топлина и уют, често ще се завиват сами с одеяло. Лоялни и привързани, обичат да са в центъра на вниманието на семейството си. Срамежливи с непознати, могат да бъдат резервирани или плахи, ако не са добре социализирани. Всеки представен малък или среден приятел, от енергичния Джак Ръсел до грациозния италиански грейхаунд, носи уникален характер, чар и обич в живота на своите стопани. Разбирането на тяхната психология и особености ни помага да изградим по-силна връзка с тях и да осигурим щастлив и хармоничен дом. Кое куче би искал да имаш до себе си? Енергичното, игриво и смело или нежното, грациозно и любвеобилно?